Здравейте хора, днес ще играем на Мистер Гън. И да, нека да започваме. 3 игри ще изиграем. Реклама. Ще изиграем още 5. Така, хора, малко на пауза, че отидох до тоалетна. Имам 8%. Пак не. Това е много трудно. И хора, тук малко ще го забързаме. Върнахме на терена. Тук вече няма го забързвам. Yes. Отиваме на 24-ти стейдж. Пай реклама. Малко ще спра на пауза, чакай. Така хора, извинете, че... Така, да, нали? И сега пак продължаваме. Хедшот само. Айде, това не беше хедшот. Айде. Айде па реклама. Сега ще спра на рекламите само напал. Така хора, другата седмица ще играе на Грани. Така, да. И пак... Чакай само да намаля музиката, да ви кажа едно нещо. Значи, всяка седмица ще снимам клип, може и всеки ден, не знам, ще видим.
Ще снимам забавни, страшни, интересни и математически. И да, днеска да започваме пак. Само една игра ще изиграя тая и край. Айде и още една. И така, хора, приключваме за днес. Довиждане. Напишете долу в коментарите дали ви е харесал клипа. И дайте лайк.